Риболов на тролинг. Кроки БГ. Айде. Лудите на стадиона. И състезателите минаха? Спринтират по булеварно. Ето и отзад клюнката. Сега сме... А? Сега сме къде сме? В коя местност? Как се казва тая? Сега сме в Камилски дол. Какъв Камилски дол, бе? Не, бе... Ти па ме върли в тъча това. Кажи, какви воблери си служил? Няма да ти кажа. Е, би, момек. Е, как така няма ми кажа? Не казвам. Е, как ми казваш? Нали правим клип, хората трябва да знаят. После ми викаш, във форума е на това кълбе. Да ни вземат, искаш да ни вземат професиите, да? Да ли те плъка? Да. Да ли те плък се учи? Да, бе. Доня ден ти сомова кълвеха, сега зънци. Сега сме служили воблери по-големи от сомовата. Тия са дребните. Това са дребни вобле. Да иди да изде направо вобле да изде само. Слава, вика слага и малък. Сома го засмуква. На бавна скорост всичкото яйце в супата било. Ма ние сме за лепезет на шопския грамори. По Монтанско над дивите прасета викат кръвняци. Какво снимам са? Днеска не има удар. Уж се задава перфектната буря. Ето чудър как се клати. Тия ми направиха целите вълни. Айде изведи с мен и нещо. Направи. Стига се си предавал от кота. Наживо е. Емка Шекерова. Предател. Аз казвах ли ти, че това место тук го сънувах? Да. Един път. Е, точно е. Сега ще се появи. Ще го обърна. И идвам тук да тропам и Барабчията и Жоро Гоцов. С техния бост. Вика, какво става, бе? Викам, сънувах това место, че вала голям сом. И затова идвам. Ама аз редко сънувам сомо. Много редко. Тия... Моите приятели, всека вечер сомове. Вместо путки сомове. Ох, изпуснах се, извинете, червена точка. А така, дръж курса. Стоко ти и вълбе. Забрал съм си капитанската шапка. Тук. За какво ти е капитанска шапка? А? За какво ти е капитанска? Абе, сега как снимам да удари? Удари един кур. Му е ступам на ония пагоните. Генералчето. Голям смеш път. А? Това ти е разправал с нощи, докато спа. Винаги зад гърба говори това, копаленце. Сказа, че ти те заварил как се търсиш копаленце. Не, на лак ти си бил. Днеска ще го направим готвачка. Ще му сложим една престилка. Корейски разузнавач. И както има дълги крака, ще му ги вирнем. Стъпки под шатрата ти. Това ми го викат корейски разузнавач, вика на колене на лакти, вика да се търси... Пагоните. Пагоните. Майката ми разгони тогава. 100 метра ме делях. От пагоните. Сега непобедимите от Удам. Обаче се, усещам го как се чувства горд люд. Това някой да се закача, па ще го фанаме. Късмета на Обранеца за пръв път дойде.
Колко е голем бе? 50-60 кила. Той кога е виждал? Сомта знае колко кила. Яшла една, да виж какво ще направи, като види клипа. О, той казал ми е да не пиша във форума за него, но клипчета не ми е казал да не правя. Това си е живо предаване. Него не го снимам, аз имам право да си говорим, плюс това сега зад гърба му. Краси, няма да се притесняваш. Я, гледай. Като го скивам... Еба, да скумрият. Това е воблерски пикарус. Еба, ти воблера, чекай. На какво вика го фанавя да е карус? Не, двойна колко ръката му. Защо, проби... Проба грешка. Проба... Знаеш, дългия не е педерасни кълве, аз пък кълве е кълне. Ай, стига толкова клипчето, толкова се сриви да удари някоя, че днеска си е вълна, като на никой на кълва. Ай.